Нещата напредват и на другата тераса. Тук сме излезли до нивото на парапета и фактически това ще бъде нивото на дограмата, която ще легне. Отвънка са си останали стъклата и върху тях ще лепиме изолацията. Фактически тук зида е почти готов, има само един ред горе, а другата тераса е на половината. Ето и тук има отдолу излято бортче от цимент, върху което се подвежда зида. И съответно и тук ще има контакт и лампа, но аз тук съм извел кабелите още когато ремонтирах спалнята и те просто чакат да бъдат положени. Така че тук ще е малко по-лесно. Може би контакта ще е тук долу някъде. Лека по лека напредваме. Най-важното, вече отвора към кухнята е зазидан напълно. Ето го и отвътре. Тук ще трябва да намерим да купим някаква такава плочица, дето да е близка по цвят до тая. Да можем да попълним тук. Прекарали сме и тока за контакта, който ще е на балкона. Ето, както обяснявах, от този контакт надолу, после по лайсната под паркета, дупка към терасата. От тук излиза, върви нагоре. Така. И към контакта. Даже ще бъде двоен контакт, за да мога да си включиш лаптоп, телефон и така нататък. Евентуално. И съответно сме опроводили за две лампи на тавана. Една тук и една там. Защото преди имаше само една лампа, но терасата е голяма и по-добре е да се осветява равномерно от две лампи. Друго интересно нещо, което има е, че този парапет е изтумбен по средата навънка. И се оказва, че като се кара право по мастар, тук имаме така. Тухлите влизат навътре, а в средата са на 0 и в оня край пак влизат навътре. И днеска човека каза, че ще вземе допълнително и тонка петичка и ще изправя това нещо, за да изправи тази дъга, която се образувала от парапета, за да може дограмата да легне правилно. Абе, доста играчка си излезе с зарязването на тухлите, с вграждането им в парапета. Това ги забави доста. Но да, днеска това ще изправят предимно, което е пипкава работа.
Значи, ако не съм споменал до сега, само за затварянето на кухнята сме използвали итонг 10. Иначе за всички останали зидове по принцип сме използвали итонг широк 7,5. За да не натоварва излишно терасата и защото просто няма смисъл от по-дебело. Едновременно с зидането сме го шпакловали и отвънка, защото ако се забавим с външната изолация и почнат да валят много дъждове, да си е защитено все пак. За кухнята също можеше да сложим итонг 7,5, но тъй като се предполага, че и отвътре и отвънка ще има рафчета, реших да е малко по-дебел. Примерно тук може да има рафчета за саксии, за цветя, а отвътре се получава много хубаво, защото отвътре се получава много симпатично, защото тук има една естествена ниша, малко по-навътре. И тук могат да се сложат едни рафчета е така в кухнята, за какво ли не. В една кухня винаги има нужда от рафчета. Между другото, самия парапет беше доста ръждив. Тук са му минали една лека телена четка и са го запечатали с грунт, за да не продължава все пак ръждата да избива от шпакловката. И на другата тераса зида вече е дигнат догоре до самия парапет. И късата страна също е затворена догоре. Тук също са ударили един лек грунт отгоре. И сега тук има една промяна. Тавана, както аз го исках, вече е направен с двойка фибран и е прешпаклован през мрежа. И в средата е пуснат кабел за лампа. А тук тия кабели си ги бях оставил още като правих ремонта на спалнята. Съм си изкарал за самата лампа и този за един контакт, който ще е някъде тук. Иначе тавана на терасата беше, мазилката му беше тръгнала да се отлюпва и да пада. И те са бутнали каквото е щяло да пада, подпълнили са го и цялостно е минато с двойка фибран и е шпакловано. Това ми беше желанието още по принцип оригинално. За сега така, напредваме си с зидарията, няма нищо интересно, няма какво да се снима и да се показва. Като напреднем още малко, ще направя пак репортажче и ще покажа. Понякога обичам да се занимавам с излишни работи. Една от тези излишни работи е да си измеря тук тези металните пръчки на парапета, на какво отстояние са от стената и една от друга, за да може после, ако искам да си фиксирам нещо тук в този борд, примерно някаква сгъваема масичка за кафенце, да не би случайно да попадна, да тръгна да пробивам и да попадна точно в металния профил. Точно в металния профил. И сега, понеже ме мързи да записвам, не мога да намеря листче, ще ги изговоря на камерата и после ще изгледам видеото и ще си ги препиша на един лист. Значи тук имаме 100 см от стената, между 98 и 100. После имаме от първото до второто имаме пак така 100 см. Те май са през 1 метър. После от второто до третото имаме пак точно 100 см. И от третото до четвъртото 101 см. А от четвъртото до стената
99. То заради и тонгата. Значи точно са ги правили през 1 метър. Добре. И сега и на другата тераса същото нещо. Тук имаме 110 см. Първото. Аз ги карам наобратно, ама нищо. После от първото до второто 110. Тук са на 110. После от второто до третото 115. И от третото до стената 103. 102, 103. Значи, да, тук са ги пуснали по-нараздалечено, не знам защо. На следващия ден, вече както казах, не ги броя кой е подред. Тук имаме минато втора ръка, шпакловано. И тавана е минат втора ръка. На западната тераса. На източната тераса, както говорихме, понеже парапета има коремче и е стумбен навънка и тук това беше под дъгичка, се наложи да го изправят с допълнително и тонк, затова се получи толкова широко, за да може, като се сложи тук на 0 до грамата, да може в средата също да легне, защото иначе се получава, че ще бъде във въздуха. И това отне доста време. Иначе тук вече кабелът е прекаран, тук е минато първа ръка грубо шпакловчица, както и на стената долу. То преди беше такова тарото, сега са го минали първа ръка, ще има и финиш. И общо взето напредваме бавно, но сигурно. Сетих се и за друго нещо. Да взема да си запомна и отстоянието на този кабел от тази стена. Защото ако си сложа тук един голям шкаф за инструменти и искам да го фиксирам в тази стена, да знам да не пробием кабела. Затова сега ще го изговоря на камерата, а после ще си го прегледам клипа и ще си го запиша, защото в момента нямам къде да пиша. По-скоро бих казал, че е на 41-42 някъде. Даже една снимчица ще направя. Надолу по вертикалата. Додолу. И тук в кухнята отстрани е замазано, където се виждаха тухлите. Това е грубата ръка, ще има и финно. И кабелът тук, който се захранва за терасата от контакта в хола, е подмазан и е скрит. Тук пак ще са финоса, няма да си личи. Ето го къде излиза навънка. Това е било бетон и са видели доста зор да пробият между другото навънка. Строителните материали вече доста намаляха, да не кажа, че почти ги няма. И в коридора и тонга изчезна. Останаха само торби с гипсово лепило, фибран за тавана и арматурка за подовата замазка. Нещата напредват лека по лека. Тук е финосано вече единия край. И тавана също е финосан втора ръка. И на северната тераса сме направили контакт. На източната тераса също има напредък. Фибрана на тавана е сложен. И минато с мрежа из първа ръка грубо. Лампите са сложени двете, т.е. кабелите за лампите, те си бяха и отпреди да е още. Късата страна е мината грубо първа ръка и тук отстрани
И тук самия парапет е минат и той първа ръка. И запушената врата към кухнята. И общо взето това е за сега. Лека по лека напредваме. Не качвам неща по-често, защото няма нищо интересно за показване. Хората си работят. И като има нещо по-нататък, ще направя един репортаж и ще покажа вече, като има повече напредък. За сега толкова.